Господин Каракачанов, какво представлява черновата на коалиционното споразумение? Това е механизма, по който в бъдещата коалиция ще вземат решенията. Органите, които вземат решенията, по какъв начин те се отнасят за изпълнителната власт, по какъв начин се отнасят за парламентарните групи. Ето това представлява коалиционното споразумение. Всъщност, кога ще излезе тя на бял свят? Най-вероятно ще излезе в вторник, сряда. Обещавате си 4-годишно управление, но все пак, ако нещо се случи, какво става с правителството, ако една от двете партии каже: аз съм до тук? Какво ще стане, не знам. Но има... Говорите ли за това? Има ли такъв вариант? Не, ние сме го записали в самото споразумение, че управленската програма е за 4 години, защото нещата, които се залагат като политика в различни сфери, в здравеопазване, в образование, в икономическа политика, социална политика, са неща, които не могат да бъдат свършени за година или две години. Затова сме фиксирали 4-годишен период и сме разположили политиките в този 4-годишен период. А какво ще стане, ако една от двете партии... Явно няма да се случат нещата, за съжаление, ако това се случи. Ще се върви към нови избори? Може би, или към някаква друга конфигурация. То това са чисто конституционните варианти. Нов мандат, ново правителство, нова коалиция или нови избори. Но не разсъждаваме по тези въпроси, тъй като никой от, поне на мен не ми е известно, някой от двете политически формации, ГЕРБ или Обединени патриоти, да имат подобни намерения към този етап. На този етап все още. Атаките срещу вашата коалиция започнаха, очаквахте ли ги толкова рано? Разбира се. Атаки винаги имало и ще има. В България това стана вече нещо съвсем обичайно, да се атакува този, който е във властта или ще вземе позиция във властта. Може ли всичко това, което се изговори около Валери Симеонов, да се отрази на преговорите ви с ГЕРБ, на разпределението на министерските места? Няма как да се разпредели, не може да се разпредели, защото това, което се изговори, е абсолютно тенденциозно и невярно. Каква е вашата позиция? Аз казах ви, това си една тенденциозна атака. Защо? Защото Валери Симеонов ясно и категорично се обяви против така наречената мажоритарна избирателна система в два тура. Това е отговора на тези, които я лансират. Какво повече? Как да го обясним по друг начин? И няма да се отрази по никакъв начин на преговорите ви с ГЕРБ? А как трябва да се отрази? Ставало ли е въпрос в хода на тези... Не е ставало. Въобще не е ставало въпрос. И няма никакво основание да става въпрос. Колко поста трябва да имате? Нещо, което вие отказвате да отговорите, но примерно лидерите на Обединените патриоти трябва ли да вземат министерски места? Не е коректно да коментирам какво си мисля аз или какво си мислиме ние в коалиция Обединени патриоти. Не е коректно да коментирам първо пред медиите, без да съм го коментирал пред хората, с които ще наложи да водим този разговор или да управляваме заедно. Така че аз винаги съм спазвал един принцип. Неща, които трябва да се казват в една политическа среда, не използвам медиите преди това, за да оказвам натиск или някакви други да правя някакви внушения. Няма да бъде коректно. Защото ние имаме едни виждания за нещата, вероятно ГЕРБ ще имат някакви нюанси или пък може да има съвсем различни виждания. Не е коректно през медиите, това би изглеждало като някаква форма на натиск. Аз не искам да упражнявам такива форми. Армията ни не може да защитава напълно суверенитета на страната. Това каза Румен Радев. Съгласни ли сте с него? Трябва ли да се увеличат парите за отбрана? Армията ни разпада ли се? За съжаление съм го казал много преди Румен Радев. Още във времето, когато той беше част от същата тази армия. Съм го казал, че армията не е в състояние да изпълни своето конституционно задължение. Защита на териториалната цялост и суверенитета на Република България. Не е в състояние поради липсата на личен състав. Има над 5000 и няколко стотин човека, около 5500 човека, т.е. празни незаети места за професионални войници. Не е в състояние и поради липсата на модерно въоръжение, достатъчно средства за обучение. Ми ще ви кажа откровенно, ако не са партньорските ни отношения с Съединените щати, българската армия трудно ще може да провежда военни учения. Проблема с материалното осигуряване може да бъде решен, ако се намерят средства. Но има един голям проблем. Това е моралната мотивация. Един защитник на страната трябва, освен добро въоръжение и добра физическа подготовка, да има и морална мотивация. 27 години
в нашата армия се провежда една вакханалия, което не само я лиши от стотици, да не кажа хиляди добри военнослужащи офицери предимно, но беше разбит образа на армията, морала на служителя в българската армия. Без морална мотивация няма как да бъдеш добър защитник на страната. Как се възстановява това? Това се възстановява, когато армията я отделиш от политическите вмешателства, когато армията не е обект на политическо кадруване, когато партиите не се бъркат в кадровото или, да кажем, професионалното израстване на офицерския състав, когато не назначаваш начални си народови войски, само защото са симпатични на този или онзи управляваш момента, когато осигуриш нормалното въоръжение и обучение на българския войн и, разбира се, самото обучение, което се дава в военните училища. Оттам трябва да се започне. Да разбирам, че това ще гарантирате във вашето управление. Това трябва да се случи задължително. Румен Радев каза и друго. Държавата да поеме финансирането на всички вероисповедания, така че да няма финансиране отвън. Отново една тема, която ние сме повтаряли многократно. Може ли сега това да се случи? Може да се случи и трябва да се случи задължително. В нашата програма, която сме написали и която вие познавате, е записано, че България не позволява намеса в нейните вътрешни работи. Чрез различни вероисповедания се осъществява именно подобна политическа намеса във вътрешните работи на България. Аз не смятам, че е нормално, примерно да вземе мюсюлманското вероисповедание, заплатите и всичките разходи на мюсюлманското вероисповедание в България да се поемат от чужда държава. Но той е така, защото българската държава е абдикирала. За съжаление, така. Не е нормално и духовниците от мюсюлманското вероисповедание да се обучават по целия свят и то предимно в страни с радикален ислям. Тогава какво ще да се направи? Тогава трябва да се направят няколко неща. Между другото, ние бяхме внесли още в миналото Народно събрание един подобен законопроект. В Закона за вероисповеданията бяхме предложили следния текст. Забранява се финансирането на религиозните вероисповедания, говорим за всички, от чужди граждани, чужди фирми или чужди държави. Има ли пари за това? Не е кой знае колко скъпо. Не е колко скъпо, но сигурността на България е много по-важна от, да кажем, едни 50 милиона, които или 100 милиона, които трябва да бъдат похарчени за тази цел. Така че, както е казал мъдро български народ, вържи попа да е мирно селото. Затова другото нещо, което сме предложили в закона, всеки един завършил в чужбина някаква религиозна школа или образование, неговата диплома трябва да бъде призната от Министерство на образованието на Република България. Също така сме предложили да се създаде Висш мисиомански институт в България, който по програма от Българското министерство на образованието да извършва обучението на хората, които ще занимават с проповядването на ислям. Да се случи всичко това. Ими, то трябва да се случи, защото това е част от проблемите с националната сигурност. Виждаме какво се случва в Европа. Западна Европа беше крайно толерантна. И какво се оказа? И в Англия, и в Германия, и в Франция, и в Белгия. Имами, които са получавали финансирането си отвънка, които са получавали включително огромни средства за изграждане на не само на джамии, но и на подобни ислямски центрове, бяха хората, които вербуваха и мотивираха джихадистите да извършват атентати в държавите, които са ги приели. Трябва ли да повториме тази грешка, за да се сетиме какво трябва да направим? Да се спре влиянието на етническите партии, финансирани от външни сили. Това е добре, но не се ли фокусираме прекалено много върху ДОСТ сега, от известно време, и като че ли прожекторите не са към ДПС? В конкретния случай е видно, че турската държава не залага на ДПС. Точно обратното се получава. Напротив, турската държава, вероятно поради факта, че не успя да наложи свои хора да ръководят ДПС, си създаде собствена партия в лицето на ДОСТ. Но ние, когато говорим за финансиране на политически партии, не трябва да се ограничаваме само до ДОСТ. Да, ДОСТ е най-бруталният пример. С това как чужда държава, в лицето на посланника на тази държава в България, в лицето на представители на властта в тази държава, агитираха, работеха и на практика създават тази партия. Но има и други държави, които финансират политически дейности в България. И това не трябва да се допуска. Без значение дали е Турция или някой друг. Кои са другите? И от изток, и от запад. Русия ли визират?
и Русия, и други политически форми, и други страни. Там през фондации и така нататък. Другото нещо, което не е нормално, обществени организации, NGO-та, както модерно се казва, да получават финансиране и да се занимават с политическа дейност, без да са политически партии. Въобще, опитите в българския политически и обществен живот да се оказва влияние от външни фактори, трябва да бъде пресечен със закон, за да може да се установи един малко по-нормален ред. Защото в българския обществен живот трябва да участват хора, които са загрижени за българския национален интерес, за проблемите на българските граждани, а не да изпълняват чужди външни поръчки. Без значение дали са от изток, от запад, това няма никакво значение. Ще внесете такъв законопроект? Ние в закона за вероисповеданието сме го внесли. Това там се предвижда да се забрани. Това трябва да се направи в закона за обществените лица на обществените организации с нестопанска цел. Значи, ако ти си един дарител отвънка, добре, ми дарявай на болници, на старчески домове, на детски градини, прави нещо полезно. А не дарявай на организации, които ще се опитват да променят политическата система или да налагат едни идеи в обществения живот на България. Това не е нормално. А в този ред на мисли, как референдума в Турция може да се отрази на българските турци тук в България? Може ли да раздели? Да ги раздели. Те са разделени, това е факт. Да създаде напрежение, конфликти? Българските турци в огромната си част са хора светски настроени. Това са хора, които, живейки в България след освобождението от времето на Третото българско царство, са хора, които са свикнали да живеят в една толерантна среда между християните. Не, че не е имало някакви конфликти или някакви проблеми в тези 140 години, но самите те са светски настроени, те нямат абсолютно нищо общо с и не трябва да имат нищо общо с политиката, която провежда една държава като Турция. Онези, които смятат, че Турция е тяхната родина, имат право да избират. Ние сме свободен свят. Но тези, които възприемат България за своя родина, виждате, че голямата част от тях, а и изселниците, които са български изселници в Турция, не са много доволни от реформите, които се провеждат в Турция, реформи в връщайки Турция към едно османско или религиозно минало. А какъв може да бъде риска от това? Разделяне и може би капсулиране, това не е добре? Капсулиране трябва да се получава и затова аз казвам така. Българските турци са български граждани. Те са граждани на Република България, а не на Република Турция. Грижата за тези хора, техните проблеми трябва да ги решава държавата България. Те имат равни права, но и равни задължения като нас. Така че България не трябва да позволява под формата на покровителство, както се опитва да го прави Турция, финансирайки, да се опитва да ги разделя, за да ги привлича чисто политически на своя страна. Турция във всичките тези години е показала, че въобще не се интересува от техните човешки или социални проблеми. Тя залага на религията и на етническия произход, за да ги използва като пета колона в своите политически стремежи на Балканите като цяло. Това не трябва да се позволява и това е функция на българската държава. Вие смятате, че е нормално това, което се случи преди 6-7 години. Тогавашният турски премиер, той още не беше президент Ердоган, дойде в София и каза кой според него трябва да бъде главен мюфтия в България. И сега да ви върна към пенсиите, защото не стана много ясно всъщност какво решихте за минималната пенсия. Решихме следното нещо. От 1 юли минималната пенсия става 180 лева. Сега е 161. А от 1 октомври става 200 лева. Но това е минимална пенсия само за хората, които имат трудов и осигурителен стаж. Не става въпрос за онези наши съграждани. Социалната. Така наречени социални, които цял живот са прекарали в гетата, пиейки бира и слушайки чалга. Техните пари? Работи. Техните пари? Те си остават на социална пенсия. Ми масово учителите вземат около 160-170 лева. Именно. За тях какво става? Тези, които са с такава пенсия? Те сега пенсия ще получат минимална пенсия 200 лева. Минимална. Те също. Говоря за тези хора, значи минималната пенсия ще стане 200 лева. Всички хора, които имат трудов и осигурителен стаж и сега вземат 160-170 лева, те ще вземат 200 лева. От тук, след което започва втория ход. Преразглеждане на всички така наречени инвалидни пенсии, за които държавата плаща 1 милиард и 700 милиона годишно. Официално 988 хиляди граждани на България се водят инвалиди. При 6 милиона и 800 хиляди население. Нали се сещате, че това абсолютно не е вярно. Има една огромна измама с тези инвалидни пенсии. В същото време хора, които са истински инвалиди, кой без крак, кой без ръка или кой с сериозно заболяване, било порождение или придобито подобно заболяване, вземат същите пари, колкото един здрав измамник. И аз мога да ви дам примери
в мой избирателен район, Плевенски избирателен район, в села, в които виждате как всички циганчета са болни от епилепсия. Само че едно болно дете от епилепсия взема 350 лева помощ. И когато ти в едно семейство имаш 6-7 деца, 4 от които само вземат пенсии за епилепсия. Това много доходоносна епилепсията. 1400 лева. Като вземеш и детските, като вземеш и помощите за безработни, това семейство получава един приход от 2000 лева без да се труди, без да положи един час труд. Хората, които заслужават да получават инвалидни пенсии, казвам, са приблизително. Около 200 хиляди. Около 200 хиляди. Хора с заболяване, с недъзи и така нататък. Придобили през инциденти, катастрофи и така. Около 200 хиляди. Това е реалното. Защо смятам, че е реалното? Това първо е мнение на специалисти. И второ, 90-та година, при 9 милиона население, хората, които са получавали инвалидни пенсии, са били 150 хиляди. 2017 година, при 6 милиона 800 хиляди души население на България, 988 хиляди, които се водят инвалиди. Това не е реално. И всички го знаят, че не е реално. Няма институция в България, която... Тоест преразглеждате инвалидните пенсии. Преразглеждаме инвалидните пенсии и с спестените от тези пари, т.е. парите, които ще бъдат спестени от фалшивите инвалидни пенсии, ще бъдат индексирани всички пенсии в България. Някои казват обаче, че това е утопия, това е нереално. Защо да е нереално? Защо да е нереално? Защото някой не му се прави, някой не му се занимава с това. Защо да не е нереално? Това в какъв време ви отрязък ще стане? Аз лично смятам, че при една добра организация в рамките на 8, 10, 12 месеца максимум това може да се случи. Ако добре от кога? Еми от започване на работа на правителството. Значи, спокойно, тъй като това няма как да стане в един ден, аз съм убеден, че ако още от 1 юни започне да се работи по въпроса и се създаде добра организация, до края на годината, когато ще трябва да гледаме бюджета за 2018 година, ще бъде ясен ресурса, който сме спестили. И за бюджета за 2018 година ще бъде ясно колко са парите, с какъв е процента, с който може да се индексират всички пенсии. Ясно ли е вече как ще взимате решенията в коалицията? Да, ясно е. Ясно е. Как? Ще ги вземаме с органа, който ще бъде създаден, но този орган няма как да взема решения, които да противоречат и на Конституцията или пък на парламентарната практика в България. Ще може ли да се разчита на вас като коалиционен партньор, питат всички? Ако с нас се държат коректно, ако се спазва програмата, в която ние сме заложили част от нашите виждания, защо да не може да се разчита? Ние сме показали, че когато с нас се държат коректно, и ние сме коректни. Ако някой се опитва да хитрува и да ни мами, ние реагираме доста малко по-бурно от обикновеното, но не го позволяваме. Така че ако нещата са коректни, защо да спрямо нас, защо да не може да се разчита? Патриотите са обединени. Обединени са точно така, в коалиция обединени патриоти. Това не означава, че сме станали еднакви. Това не означава, че трите политически формации нямат определени нюанси във вижданията по един и друг въпрос. Има и това, е съвсем нормално. А България над всичко? Ами, както виждате, много други партии приеха този девиз вече. Виждате речта на господин Цветанов при откриването на парламента, завърши с България над всичко. Аз мисля, че това е правилният девиз. А това не е ли смущаващия девиз? Защо? Ами, защото прави едни препратки за един друг девиз. Подобни неща имало, подобно този девиз, България на всичко или Германия на всичко или Франция на всичко е използван, но това е логиката. Естествено, че България трябва да е всичко. Какво се кълне българския народен представител? Онзи ден беше клетвата. От всичките си действия да се ръководи от интересите на страната и на българския народ. Да. Е, добре. Някъде пише ли в тази клетва, която полагаме всички и се разписваме, че ще се движим от интересите на своите партии? 45 години, когато беше управлението на комунизма, интересите на България бяха загърбвани в името на пролетарски интернационализъм, братството и дружбата между народите и се изпълняваше това, което не се каже от Москва. В последните 15-20 години всичко е пак в името на евроатлантическите ценности. Вижте, няма как да вървиш в едната или другата посока, без значение дали е на изток или на запад. Ако ти не поставиш интересите на собствената си страна, не решиш проблемите на собствените си съграждани и сънародници, какво си направил тогава?